Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Протестите, опозицията и предстоящите парламентарни избори. Гост в студиото – лидерът на Изправи се България, Майя Манолова. И още. Бюджетът за до година – разхищение или мярка срещу пандемията. Анализ на Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал и икономиста Георги Ангелов. И така, първият ни гост е Майя Манолова, председател на гражданска платформа Изправи се България. Здравейте! Здравейте! Пътувате из страната, идвате сега от Благоевград направо. Идвам от Благоевград, бях в Копривлен, в Гоце Делчев, в Симетри. Ами да, събираме екипи по места и обясняваме какви са приоритетите, целите на партньорската мрежа, която създадохме с цел участие в изборите. Използвам случая да се извиня на хората от Абланица. Трябваше да съм там, но дойдох тук, тъй като наистина има теми, които са важни, които искам да стигнат до повече български граждани. Добре, ще се явите на предстоящите парламентарни избори. Към момента знаем с ДБГ, нали така, социал-демократите, движение 21, Волт, ляво, дясно, отделно граждански структури, партийни, непартийни, на какъв принцип всъщност се събират? 20 граждански организации, инициативни комитети създадоха Изправи се БГ като гражданска платформа. Ние решихме, че ще се явим на предстоящите парламентарни избори, но не като партия, няма да правим партия. Създадохме партньорска мрежа. Всъщност залагаме на гражданското, на гражданската енергия, на активните граждани, на хората, които в Шумен, в Севлиево, в Пещера, в Видин се борят за своите каузи, за чист въздух, за чиста вода, но срещу изсичането на горите, против корупцията. Това е обединение на граждани, които искат да бъде разграден на този модел и това корумпирано управление. Всъщност, при нас са добре дошли и леви, и десни. Тъй като ние... Тоест, всички срещу ГЕРБ са добре дошли при вас. Всички, които искат демонтиране на модела, който Борисов създаде през последните 11 години, които не искат повече корупция, които искат честни избори, които искат свобода на словото, които искат да живеят в нормална държава с високи доходи. Всички, които искат промяна, са добре дошли. Нашата идеология е грижата за хората, грижата за обикновения човек. Защото проблемите днес в България не са леви или десни. Както и това управление не е дясно. То просто е корумпирано. Така че противодействието, съпротивата не могат да бъдат идеологически определени и обвързани. Вие сте човек, който отлично познава системата. Политическата система. Как точно ще изглежда този съюз, ако влезете в парламента? Кой кого ще води? Кой кого ще слуша? Ние не сме лидерски проект. Затова създадохме партньорска мрежа с достатъчно силни фигури, лидери в собствените си организации, в собствените си партии, които сме обединени от общото усилие за промяна в България. Тоест всеки няма би как... командвал и би се чувал неговото мнение. Ами, нека така да е? Пробваме с една организация, която е мрежево построена, не иерархически. Отгоре да стои председател, лидер, едноличен бос, който да диктува. При нас всеки един от партньорите е равноправен. Добре. И ние сме отворен формат, в който се присъединяват още структури, граждански организации. Всеки запазва своята автономност, гласа на всеки ще се чува. Но всички поставят пред скоби нашите 7 цели, приети и описани в меморандум, в който, разбира се, върховенството на правото и съдебната реформа фигурират. Основното и главното ни послание и цел е повишаване на доходите на българските граждани, но също така ревизия на властта и на всички преди нея, на всички скандални обществени поръчки, на държавните дружества, на министрите, здравеопазване, сериозна реформа в здравеопазването, защита на хората от монополите. Това е моя кауза, която продължавам като обаче омбудсман. Битки, които водихте като омбудсман. Да, и които продължавам. Всъщност, предизвикателството пред мен е институциите да започнат да се грижат не за себе си, за партиите, а за хората. Тоест, всяка една институция да се превърне в институция омбудсман,
която на първо място има грижа за обикновения български граждани. Вчера се срещнахте с отровното трио и с представители на Има такъв народ. И те ли са бъдещ политически ваш съюзник? Това бъдещ политически проект ли гласите с тях? Вчера ние поставихме началото на един работен процес. Обединихме усилия за противодействие срещу ограбването на гласове, срещу изборните измами. Всъщност това е обединение на извън парламентарната опозиция срещу кражбата на вот, срещу изборната... политически проект, това? Не, пак казвам, това е обединение, обединени усилия, които да противодействат срещу начина, по който Байганьо прави избори в България. Имах предвид Бойко Борисов как прави избори в България. Аз имам горчив опит от последните местни избори миналата есен, когато буквално изборите бяха откраднати от столичани. Представете си нещо като граждански ГДБОП, нещо като гражданска антимафия, това ще правите, която да противостои срещу организираното купуване на гласове. Защото ето в София срещу мен се изправи целият underground, целият подземен свят правеше избори за ГЕРБ. Това ще се повтори. Предупредих многократно в цялата страна на предстоящите парламентарни избори и единственият начин да му се противопоставим, да му противостоим, е гражданската съпротива, обединените усилия на всички, които искат честен вот. Госпожа не е по силите, не е по силите на един субект да го направи. Да не би да се страхувате, че сега на вас ще ви направят Костинбродската афера. Нали знаете, че всеки път, когато говорите за честни избори, винаги ще ви я направят? Да, и продължавам да твърдя, че с печатането на бюлетини и тяхното предварително раздаване се манипулират избори. Впрочем, и на изборите в София, в които в Филиповци факултета и в другите подобни квартали Фандъкова беше пълен хегемон с 90-10 резултат, твърдя, имах доказателства, че избирателите бяха гласували с предварително подготвени и раздадени им бюлетини. Всъщност, най-чистите протоколи, най-ясните бюлетини, без никакви недействителни гласове, бяха в Филиповци и в факултет с предварително раздадени бюлетини. Така че тази изборна измама... Е, съдът обаче каза друго. Съдът отказа да отвори чувалите, да отвори поне един чувал, да види, че има разминаване в фабричния номер на бюлетините, които са в тези секции. Това, което е намерено в изборната кутия. А вие там правихте ли кампания? Не, не съм правила кампания. И тогава защо очаквате подкрепа? Не съм правила кампания там, защото имах достатъчно предварителни сигнали, че там хората с 4-5 буквени прякори ще купуват гласове. Ще купуват за ГЕРБ и това се потвърди на изборите. Пълен хегемон 90-10. Всъщност така беше и на първия тур, когато имаше и още участници. Да ви попитам и по друг начин. Според социологията към момента вие сте на ръба. Значи ли, че ако не влезете в следващия парламент, изборите са нечестни? Но ако минете бариерата, ще признаете вот. Ще минем бариерата и ще влезем в парламента. Сигурно не сте проследили всички социологически проучвания. Факт е, че който плаща социологията, той си поръчва и крайните резултати, но вече няма агенция, която да поставя под съмнение или поне авторитетните агенции, че ние ще бъдем в парламента. Въпрос е, разбира се, с колко народни представители. Така че, искате ли не, следващите управляващи, следващото мнозинство ще имат сериозен коректив в лицето на Изправи се БГ. Ние ще бъдем контролорите, ревизорите и преградата пред всяка власт, която се опита отново да мачка и да издевателства над българските граждани. Аз това го мога и съм го правила в качеството си на омбудсман. Но трябва да се превърне в държавна политика. Трябва институциите да го поискат. Това е моята кауза. На тази среща, вчерашната, беше покана и Демократична България, но никой от тях не дойде. Как си го обяснявате? Защо? Странят от вас или от някой от другите присъстващи? Аз предпочитам да се съсредоточим върху тези, които присъстваха, не върху тези, които отсъстваха. Още повече, че аз се надявам, че има време и Демократична България да преосмисли своята позиция. Защото, разбирате ли, не е по силите на една партия, на един партийно-политически субект да опази изборите в България. Това са 12 000 секции. Добре, ще се съсредоточим на тези, които сте били на срещата и сте говорили, но от Демократична България предпочетоха да представят публично един пакет от мерки,
Точно в същата посока, която вие говорите, и те казват, ние ги имам и вече работим. Ще се слушате ли в тях? Тези мерки, ако проследите моята кампания в София преди една година, бяха оповестени, обявени и се опитах и тогава да сглобя конструкция, която да даде възможности за паралелно броене и за надзор върху всички изборни секции. Не се получи. Това не е по силите на един субект. От сега казвам, че няма партия в България, която може да покрие ефективно 12 000 секции, да може да организира паралелно броене, което ние сме си поставили като цел. Досегашните ви съпартийци в БСП нямат ли хора на всякъде? Нямат ли хора в комисията? Изборите в София показаха, че секционните избирателни комисии, включително Общинската избирателна комисия в столицата, образно казано, тези, които са различни от ГЕРБ и са опозиция, в голяма част проспаха изборите. Включително своеволията, които си беше позволила председателка на Общинската избирателна комисия в Арена Армеец. Това е игра, за която вие алармирате от много отдавна и БСП е вътре. Така? Не, казвам просто, че не е по силите на БСП, на Демократична България, на който идея, на Има такъв народ, на Изправи се БГ, на който идея самостоятелен субект, да се противопостави на изборните измами, тъй като машината на ГЕРБ наистина е смазана. Тя включва всичко. Фалшификация на протоколите, фалшификация при вкарването им в информационно обслужване, предаването на протоколите в РИК-овете или в общинските избирателни комисии, социологите в изборния ден, избирателните списъци, мъртвите души. Сега, като говорите за мъртвите души, като говорим за списъците, да ви върна назад годините, когато вие бяхте част от БСП, когато бяхте в парламента, когато бяхте част от управляващите. Ще ви върна. И за изборния кодекс ще ви върна, дето в 12 без 5 последно се правеше. Изборният кодекс. Защо тогава всичките тези проблеми, които сега вие се противопоставяте толкова енергично, защо не ги решихте? Изборният кодекс беше създаден през 14-та година и твърдя, че с 20-те поправки, които ГЕРБ направи в него, влуши неговото качество и по отношение на гласуването на българите зад граница, и по отношение на гласуването в малките населени места, и по отношение на гласуването в секциите. Извинявайте, още 14-та година машинното гласуване беше предложено от кодекса, изготвен под моя ръкова. Няма да има, защото ГЕРБ продължава да го саботира. Ще има и машинно гласуване. Добре, къде е обществената поръчка? От една година партиите, които са в ЦИК, начело с ГЕРБ, които имат председател, саботират доставката на машини. Този текст, последният текст, те специално отмениха за местните избори машинното гласуване. Приеха, че ще има във всички секции. И една година и три месеца няма никакво действие. По отношение на избирателните списъци. В изборния кодекс, по мое настояване, е включен ангажимент на Централната избирателна комисия да изготви регистър на избирателите, което тя не прави вече 7 години. В резултат на това нараства броя на мъртвите души. Ето, тъй като ме питахте къде съм била днес, бях в Благоевградско. Не, аз ви питах и преди 7 години, защо тези проблеми не бяха решени, когато имахте възможност. Те са написани в кодекса, те просто ГЕРБ не ги изпълнява. Добре, те са в сила финал от 14-та година. Аз от 2015-та не съм в парламента. Ако бяха вкарали машинното гласуване, ако бяха направили кодекс на регистър на избирателите, тези проблеми, това нямаше момента, да го има в момента. Пак казвам, толкова енергично протестирате срещу тях, не са от последните 5 години, не са от последните 7 години. Но решението в изборния кодекс и тези, които организират изборите, не го спазват. Добре. И пак давам пример. С Белополе, в което бях днес, това е община Благоевград, там за местни избори има 570 избиратели. На парламентарните избори ще има 8774 избиратели. Доскоро в един трафопост е имало регистрирани 600 души. Кметът на Белополе разговаря с мен. Той иска помощ от властта да се справи. Обръщам се към премиера Борисов. Пожелавам му бързо оздравяване, да се оправи бързо, но тъй като разбрах, че той работи и от вкъщи, ето едно предизвикателство за него. Мъртвите души в списъците. Те са 1 милион и 200 хиляди. Механизмите ги има в българското законодателство, включително това, което съм предлагала и
аз. Така че нека да накара ЦИК, МВР, ГРАО, кметовете, областните управители да изпълнят закона, за да няма мъртви души на предстоящите парламентарни избори. Премиерът ви чу, сигурна съм. Майя Манолова, председател на гражданска платформа Изправи се България. Благодаря. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващите ни гости са Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал, икономистът Георги Ангел в разговор за бюджет 2021. Здравейте! Политическите, как да кажа, ритания по кокълчетата вече започнаха, но дадем първо думата на експертите. Като вас, разоряващ с харчове ли след бюджета за до година, без цел харчене или адекватен отговор на пандемията и кризата? Заповядайте! Днес се проведе заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, в което АИКБ се въздържа от подкрепа и по трите предложения за проектобюджети, за държавния бюджет и за държавното обществено осигуряване и Националната здравноосигурителна каса. Основните ни мотиви са, че в тези проекти на бюджети ние не видяхме изпълнени дори част от препоръките, които отправихме към правителството по отношение на бюджетите през миналата седмица, именно основни разходни политики, основни мерки за борба с кризата и основни макроекономически стойности на показателите. Всъщност, до голяма степен смятаме, че това, което се предлага в проекта на държавния бюджет, е има по-скоро предизборен характер, отколкото антикризисни. Кое е предизборното? Това, че дават повече пари за образование, това, че се отделя една сериозна сума в социалната сфера. Кое да е предизборно? Защо да е предизборно? В период на криза, на първо място, трябва да се преосмислят разходните политики и да се концентрират така, че да може да се омекоти ударът на кризата и да се помисли как да бъде запазена икономиката, така че в следващия момент да се възстанови по най-бързият начин. В противната посока е именно политиката за увеличаване на минималната работна заплата. Да, сега в детайли ще влезем за това. Да, както и увеличаването на възнагражденията в бюджетната сфера. Да присъединим към нашия разговор, господин Ангелов. Вие какво мислите за това, което чувате? Политика ли има много? Вижте, аз би го казал по обратния начин. Добре, че има избори от време на време, за да бъде малко за да се развържа кисията. За да може поне нещо да се случва, защото иначе общо взето нищо не се случва, когато няма избори. Когато има избори, политиците са под натиск да свършат нещо. Не е само да обещаят, да, но обаче, и да го завършат. Чухте ли, Милен Велчев коментираше тези дни при колеги, не би искал да бъде на място на следващия финансов министър? Вижте, аз мисля, че никой не би искал да е място, да кажем, на испанския финансов министър. Ако ви покажа една графика за бюджетния дефицит. Това какво? Ако искате, дръжте така, колегите оператори. Това е бюджетния дефицит през настоящата година във всички страни, за които са публикували бюджетите. Испания има 11% бюджетен дефицит. България къде? България е най-ниско. С 4%, 4,1%. 4,4. България има най-ниския бюджетен дефицит в Европа. И затова сега взимаме заем, който да харчим. Не, вижте, и следващата година е така. Следващата година сме с третия най-нисък бюджетен дефицит в цяла Европа. Има страни, ето Испания отново, 7-8% бюджетен дефицит, абсолютно неконтролируем. България 3% и нещо. По-нисък от Германия, по-нисък. Добре, господин Ангел. Тоест, не може да се каже, че нещо фундаментално лошо става в българския бюджет. Напротив, България има най-дисциплинираната бюджетна политика в Европа. Какво повече да искаме? Тоест, не трябва да сме по-католик от папата. Чакайте, ще изхарчим 10 милиарда повече, отколкото ще спечелим, така казват експертите, които вече са пресметнали. Огромен дефицит, който се покрива с заеми. Това не означава ли, че влизаме в една необратима дългова спирала? Как може огромен дефицит, като той е най-малкия в Европа тази година и третия най-малък в Европа в до година? Тоест, не е огромен дефицит. Всъщност, това е най-ниският дефицит, който имаме по време на криза. Това Какво е най-голямата криза. Това, вие? Ние имахме по-голям дефицит 2014, когато, спомнете си, когато фалира КТБ. Имали сме много по-големи дефицити 90-те години, когато не можехме да си ги позволим. Всъщност сега, на фона на тази голяма криза, най-тежката криза от 20 години насам,
имаме съвсем умерен дефицит, най-ниския в Европа. Няма, макроекономически няма какво да се притесняваме толкова много. Господин Ангелов е до голяма степен прав. В период на криза трябва да се правят повече разходи. И наистина трябва да подкрепят икономиката. Това е важен въпрос, който също трябва да изчистим. И когато разходите надвишават приходите, съвсем нормално да се формира бюджетен дефицит. И наистина за 2020 и 2021 сумарно той ще бъде в размер на 10 милиарда, които се финансират с дълг. Това е логично. Въпросът е, че тези заеми и тези разходи са насочени в неправилна посока. Ако холандското правителство взема кредити заради това, че в момента са на най-ниските лихвени нива, дори за тях са отрицателни лихвите и те излизат на дълговия пазар, имитират дълг, който всъщност получават пари, които връщат по-малко, отколкото вземат. Те го правят, без да имат нужда за това, те го правят, за да модернизират образователната система, за да ги инвестират в инфраструктура. Това са истинските антикризисни мерки. Докато българското правителство имитира дълг, за да покрие бюджетния дефицит, който пък се получава заради увеличени социални разходи и пенсионни разходи. Т.е. за увеличаване на социалните помощи и за увеличаване на пенсиите, което... Тоест, вие казвате, че наливането на тези 2,3 милиарда лева, мисля, че ще бъдат отпуснати за социалното осигуряване в социалната сфера, наливането на тези средства в социалната сфера не означава реформа. Това ли ни казвате? Точно така. Това казваме. Увеличаването на възнагражденията в държавния сектор също не означава реформа. Увеличаването на средствата за полиция и сигурност също не означава реформа. Увеличаването на инвестиционните разходи в сектор отбрана в период на криза, да купуваме допълнително самолети и бойна техника, когато парите могат да бъдат инвестирани в нещо съвсем по-стойностно, не виждаме смисъл в това. Това, което каза господин Иванов, не звучи ли логично, господин Ангелов? Разбира се. Структурата на разходите в нашия бюджет е далеч от оптималната. И, за съжаление, аз ще ви кажа, има друг проблем, който се вижда вече 4 поредни години. Всяка година залагаме 6-7 милиарда инвестиционни разходи и не може да ги усвоим. Това е всяка година. Имаме излишъци последните 4 години, защото не могат да се усвоят тези инвестиционни. Не, че нямаме нужда от ремонт на пътища, от ремонт на магистрали. Просто администрацията не може да усвои тези разходи и този проблем ще става все по-голям следващите години, когато очакваме и нови европейски бюджет, и фонда за възстановяване, когато има много ресурс и ние няма да може да се възползваме заради липса на такъв административен капацитет, заради липса на готови проекти, планове и така нататък за тези инфраструктурни проекти. Така че всъщност аз се опасявам, че до година пак няма да може да усвоим тези инфраструктурни разходи. И всъщност социалните разходи са единственото, което ще може да усвоим. И няма нищо лошо. Вижте, минималната пенсия преди няколко години беше 100 лева. С 100 лева никой не може да оцелее. Очевидно, поне 250-300 лева стане от до година. Това е нещо, което ще помогне на поне 1 милион човека, за да оцеляват и ще намали рязко бедността. Все пак България е най-бедната страна и това е един от големите проблеми. Минималната заплата, имате преди, че до година, все пак говорим за година на възстановяване. До година ще имаме отново дефицит на кадри. И отново с ниски заплати няма да може да върнем хората от чужбина да се върнат и да останат в България. Затова идеята, че може да пазим ниски заплати, трябва да си избием от главата. Ако искаме да настигаме, заплатите ще растат. И те ще растат и заради демографски причини. Тоест, смисъл, как да имаме учители по математика, по информационни технологии, по физика в училищата, ако те могат да изкарат 5 пъти повече на частния пазар? Естествено, че няма да има. И нашите деца няма да могат да учат математика и няма да могат да са конкурентоспособни на пазара на труда след 10 години. Затова е много важно тези реформи да стават, но аз бих подкрепил вдигане на заплатите повече в най-дефицитните сектори. Да кажем за медицински сестри, да кажем за специалисти, лекари, които са дефицитни и ги липсват на пазара, за учители по математика, по физика, които просто не могат да се запълнят по чужди езици. Това са неща, дефицитни кадри, които, ако не ги запълним сега, след 10 години, нашето общество ще страда. И в този смисъл трябва точно там таргетирано да се дадат пари, а не на всички по 10%. Аз тук съм абсолютно съгласен. Не на всички на калпак, а там, където има проблем, за да решим проблема. Господин Иванов. Всъщност, аз пак се съгласявам с господин Ангелов. Възнагражденията и пенсиите в България са ниски.
Но трябва да имаме в предвид, че увеличавайки минималната пенсия, ние изкривяваме само минималната пенсия, несъразмерно и останалите пенсии, да. Несъразмерно останалите пенсии, ние изкривяваме пенсионния модел и обезсърчаваме хората да се осигуряват на реалните си доходи и генерираме недекларирана заетост. Какво имам в предвид? Правейки пенсията минималната на 300 лева, това означава половината от действащите пенсионери да получават една и съща пенсия, без да се взема в предвид осигурителния им принос. Тоест, лице, което се е пенсионирало с 15 години осигурителен стаж и лице, което се е пенсионирало с 40 години осигурителен стаж, ще вземат приблизително на едни и същи тип размер пенсия. Това наистина изкривява модела. Въобще, за нас е много непонятна идеята за минимална пенсия. Пенсията трябва да се... Размера на пенсията трябва да се формира според осигурителния принос. И ако той е нисък, трябва, би следвало пенсията също да е ниска и ако тя е под линията на бедност, би трябвало тук вече да се включи социалното подпомагане, така че да подпомогне този пенсионер с ниска пенсия. Залагат ли се мини с това увеличение на пенсиите, господин Ангелов? Аз мисля, че се решават мини, които дългосрочно имаме. Все пак имайте предвид, тук се казва за липса на осигурителен стаж, но имайте предвид, че един човек, който 90-те години заради кризата е бил безработен 10 години, той не е виновен за това, че е бил безработен и не се е осигурявал. Просто предишни правителства така са съсипали икономиката, че не са му оставили възможност да работи. И затова и много хора емигрираха и много хора работят в сивия сектор и нямат стаж. Тоест, не е виновен самият човек чак толкова, че да го оставим с 100 лева пенсия да умира от глад. Все пак, пенсията е и нещо социално. То трябва да осигури социалния минимум и въпрос на държавата и на данъчната администрация да се събира приходите. А не да хвърляме върху отделния човек. Човека не решава сам дали да се осигурява. Ако неговия работодател крие половината му доход, какво му направи човек? Той какво може да направи? Или пък, ако е изцяло в сивия сектор, работодателят му дава пари на ръка. Той не може сам да се осигурява. Работодателят го осигурява. Така че не може да хвърляме всичко върху отделния човек и да го наказваме с пенсия от 100 лева. Не съм съгласен с това заключение, тъй като както пенсията, така и заплатата, те не са социална помощ. Пенсията е заместващ доход, трудовото възнаграждение е функция на изработеното и не може с минималната пенсия и с минималната работна заплата да се прави социална политика. Социална политика трябва да се прави с социални помощи, с социално подпомагане. Заплатата и пенсията трябва да са съобразно на приноса на работещи. Финално изречение от вас, господин Ангелов. Ами за мен основното нещо, което трябва да гоним до година е не 2,5% растеж, а поне 5-6% икономически растеж, за да можем наистина да решаваме тези структурни проблеми, да има и по-високи доходи, и повече работни места, и повече инвестиции, а не да се задоволяваме просто малкото, което имаме, да го пестим и да го връзваме, да го пазим. Трябва да имаме повече. Това е целта. Благодаря ви, господа Добрин Иванов и Георги Ангелов, в експертен разговор за парите ни на държавата до година. Благодаря ви. Така се разделяме. Ще бъдем отново заедно утре, веднага след новините в 18. Довиждане.